И така, нека да направим прегледа по Хаус и Бавигатор за миналата седмица. Започваме с швейцарския франк. Били сме тук, сега сме тук. Какво е на швейцарския франк от тогава? Тук е имало едни сделки, които са стигнали до никъде общо взето и след това стопа е бил ето тук. Прави така едни загуби от колко, да кажем, 30 пипса. Така и ще запишем 5 или по-добре минус 5 по 30 минус 150. След това имаме пробив на равно. Това ще ни е първа точка, това ще ни е втора точка, а това ще ни е трета точка. Тук сделките ще са се отворили за много малко и след това отиват на загуба. Това е една голяма загуба, защото ето от тук 40 пипса назад е бил стопа, значи да кажем 110. 5 пъти по 110 на минус. Доста минус. Ще се събере, значи минус 5 по 110. И после имаме пък пробив нагоре. Това ще е първа точка. Това ще е тук. За съжаление, не може да вземем втора точка. Но ето, вижте по този начин, тук ако тя е справа малко под линията, но можем да приемем, че това е на линията. Просто движението е такова едно, след като се появи ето тук този фрактал, може да кажем, че това е една втора точка, за евентуално да го вземем. Този начин все още няма сделки, но да кажем, че тук сме си пуснали сделки. Това е едно от изключенията, кои правим. Тези сделки могат да отидат и на минус, нали сега, както са тръгнали на един хубав плюс, но нека да ги поставим сега по този начин и да видим какво ще стане следващата седмица. При Канада не е имало нови сделки. Ето тук, това е първа точка, втора и трета, но много дълбоко влиза тук. И знаете, когато е толкова дълбоко, сделки няма да поставяме, пък и ето тези 15 пипса, които слагаме отстояние, те не са преминати, така че няма нови сделки при Канада. Ще чакаме евентуално следващата седмица. Ето сега, нали, както е тръгнало, примерно за нагоре. На Австралия какво се е случило? Сме тук, имаме излизане нагоре, делки няма, след това надолу, това е втора точка, трета. След това имаме една по-дълбока трета. Тук нямаме четири свещи, които да се отделят от авиатора, т.е. делките остават, т.е. точките остават по този начин. Първа, втора, трета и новата трета. И тук те са се отворили и са достигнали до тук, но тук нямаме никакви резултати. Прави, така че стопа. Но то е хубаво да бъде все още тук, но хайде да си го приберем малко. Синята линия, те вече са подредени. Малко ми е близо така стопа. Ай, ще го върна. То, на практика е все едно. Да, това е излизане нагоре, но това е трета точка. Това си е точка. Няма проблем. Трета точка и така. Но и правим ето. Това е най-далечната преди пробива. Пробива се осъществил тук. И след това точка трета. Това приената, какво е положението? Сега били сме ето тук. Тук сделките не са се отворили, тя няма и трета точка да шла много дълбоко. Имало е в същото време едни сделки, значи тези сделки за нагоре отпадат. Тези сделки за надолу, ето тук са се били отворили, стопа е бил ето тук. Тук не е докоснат. И това трябва да се отбележи. И след това те са станали, ето до тук имаме 3 по 40. Една по 80. При иената, само да кажем, че тук няма сделки. Няма сделки. Тук имаме
3 по 40 плюс 80. Какво е с последната сделка? Нали? 3 и 1, 4. Остава още една сделка, която тъй, профит е доста далеч. Тя явно няма да се осъществи сега. Къде е бил стопа, след като сме достигнали ето това ниво? Стопа може спокойно на това ниво да се сложи. Да кажем, че сме в едно ниво по-ниско, което тук, което прави горе-долу 0. 0. Ще кажем, че последната сделка е завършила на 0. В най-лошия случай сега при някой може стопа да е бил тук и още някакви пиксове да сме взели. След това, наобратно, какво е станало? Това ще е първа точка. Това ще е втора. Тук хубаво се е получило. Втора, трета точка. Имаме сделки вече, които са се отворили наскоро. Даже достигнали сме това ниво, но няма да, още не, тук не може да прибереме, защото няма 40 пипса, въпреки че ако го смятаме от тук, те са си 40. Обаче, ще си спазваме правилото, че няма 40 пипса още. Сега стопа може да се придвижи напред, примерно ето така може да се сложи. Но докато не прибираме, хубаво е стопа да си стои така на 40 пипса от тази. А то е, значи, тук. От трета точка. Добре, ясно е всичко, предполагам, при иената остава една сделка, т.е. остават тези 5 сделки да работят. При паунт иена какво се е случило. Ето тук са ми били сделките. Трета точка е била тук. Това е много дълбоко влизане. Не е хубаво да се прави така, но явно сме ги сложили по този начин, което е грешка. И имаме една огромна загуба. Тук ще фиксираме също. Това е, да кажем, 120 плюс още 40, където е бил стоп. Стават 160. Но така е, като не спазваме стратегията, така се получава. Значи минус 5 по 160. И така. Ях миналата седмица също доста минус се е получил и сега така се очертава някакъв минус до момента. След това, при това движение надолу, тук сделките не са се отворили, иначе е имало добра втора и трета точка. И после, при това движение нагоре, още няма сделки. Пак имаме втора трета точка, но сделки нямаме. Сега това също е едно дълбоко влизане. Аз ви предлагам тук да си ги спестиме тези неща и да спазваме стратегията. Ще търсим ето такива ситуации на пресичане на навигатор, както и тук. Но ето така при сериозни, нали, импулсни влизания, нали, нагоре и надолу, ще се въздържаме от такива сделки. Така, при евро и иена. Какво става тук? Пак така сериозно влизане, обаче не сме сложили сме сделките тук. И тук е достигнало до 60 пипса към 64. Аз ви предлагам ето тук да го смятаме, че е ударен някакъв тейк профит. Винаги ще слагаме 5 пипса преди линията. Така че тези 50, примерно, можем да ги запишем 3 по 50. 3 по 50. Останалите сделки, стопа първоначално е бил тук, след като сме достигнали до тук, можем да го придвижим някъде на това ниво или на това ниво. Да приемем, че е бил стопа на това ниво. Така че имаме 3 по 50 минус 2 по 70. При евро и иена. Значи 3 по 50 минус 2 по 70. И 10 пипса е така да има. Това са тези сделки за надолу. Горе също сме чакали, ето от тук, те не са се получили, има влизане надолу пак тук. След това трета точка е дошла ето тук. Значи тук за надолу имаме още една ситуация. Ето така. Или пък просто тук
тези сделки всъщност те отпадат, когато дойде влизането нагоре. Или пък не отпадат, зависи кой как ще го направи, но ето тези сделки тук са излезнали добре, значи до тук имаме 50. Това са 4 по 50. И тук има също, да кажем, че това не е достигнато, ето тук е бил стопа. 4 по 50 плюс 30. Това ще запишем тук. Сега въпросът е, че ето тези тук, тези минуси, сделка я няма. Просто тази сделка я няма. Но нека да има, нека да я запишем към резултатите, ще бъдем абсолютно консервативни, когато отчитаме резултатите. След това нещата са се развили на обратно. Ето така, но пак мисля, че тук е много дълбоко влизане и такава сделка да не постави. Така че ще чакаме друга ситуация. И това е и остава Австралия иена да отчетем. Нещата горе-долу добре се развили, значи имали сме ето такива сделки за продажби. Значи тук е абсолютно погрешно сложени тези сделки, но така или иначе сложил съм ги. И от тук тези сделки до тук са дали 60 пипса. Сега, ето тук има едно сериозно връщане, но стопа, слава Богу, е съхранен. Той трябва да е на 40 пипса от тази. Те 40 са ето тук, но при Австралия иена винаги слагаме стопа малко повече от 40. Защото от тук, ако го смятаме, до тук са 39. Но сега за малко, ето тук стопа не е бил ударен, слава Богу, сложили сме го така достатъчно добре. Аз ще го напиша обаче, че това е минус, за да не отчитаме такива неща на косъм. Иначе от тук до тук имаме 60 пипса печалба, но аз ще го напиша, че тук има един минус от 140. 5 пъти по 140, така че тази седмица наистина сериозни загуби. Минус 5 по 140. Така. След това тук нямаме много движение надолу. Тук имаме сега някаква ситуация за нагоре, но има една, две, три, четири срещи, няма които да не докосват. Така че за момента по правилата на стратегията нашите сделки, ето тук, трябва да седат и да чакат. Тук явно няма да стане и ще чакаме един 100 пипса за нагоре. Дали ще се получат. Добре, а стопа е, разбира се, на 40 пипса отзад. Така, ами това е за тази седмица. Сериозни рекордни загуби тази седмица, миналата също, но обикновено след такива моменти имаме и добри дни. Като тези тук, които са били преди това, ще видим как ще продължи следващата седмица. Това е за днес. Ще се видим отново на вебинар в понеделник. Приятна вечер на всички. Чао, до следващия път.